Очаквани снеговалежи, хитейсани. От запад, северо-запад, ето да е посока. Да. Има вода, много вода и много зелени. Ще се наводним. Има кози тук някъде. Ей, the weather is cold. And, Чевали сега дума. И така, нашите хора искат да си купат водолет. Лъгнен. Да. Аз пак ще ям. Взимам, да. Абе, ям пътище. Ехо. На здраве!